Здравей, добре още отново в подкаста. Преди да си сложиш телефона в джоба, ако слушаш или по подкаст, не забравяй да оставиш едно ревю, по възможност хубаво, или да се приготвиш да напишеш коментар в YouTube и да споделиш подкаста с твой приятел, защото така е начинът това общество да се разрасне. Общество от яки хора, които уважаеми скъпи яки хора, най-реквестваната тема за този подкаст, подкаст Креативен живот, в който аз, вашия хост Христо, си интервюирам и си говоря с готини интересни хора, най-рекуестваното нещо е покани още фриленсъри, брат, да си говорите за маркетинг, брат. Така че аз слушам и изпълнявам реквеста ви, скъпи приятели. И тук даже имах и сценарий, който не го следвам. И това ще правим днеска. Форматът, приятели, е различен. Казва се случайен превоз. Нашата любима рубрика. Ако не сте слушали случайен превоз до сега, защото имаме два пъти записано такова с Роби Николов, той е малко по-кратък и малко по-чил вариант на подкаста, в който аз и мой приятел си споделяме и се обсъждаме теми, които конкретно зададени ни вълнуват. Под формата повече на разговор, отколкото интервю, което повече цели аз по принцип този подкаст. Okay. А, така че, случайен превоз, епизод 44 на подкаста ще се говорим за фриленс маркетинг и готин живот. Тук при мен, до мен в момента е моят приятел Диан Симеонов. Дидо, Дидо, здрасти брат. Здрасти, нарадвам се, че съм тук и ние по принцип сме се говорили на тези диванчета, сега първо го запишем, нали? Да, преди няколко месеца прекарахме сигурно един следобед в а, разговори на теми фриленс маркетинг който приключи тук в двучасов разговор. Сега просто ще го запишем, брат. Да. Там засегнахме за живота и за жените, но това са да... И за това му говорим, то е част от маркетинга. Да, <laughs> Ма сега, без лични неща. Обаче, братле, понеже не съм те интродюснал сега а, конкретно за хората, mm -hmm. нямам тази практика. Нали, ясно е, че щом съм те викнал да си говорим за маркетинг и фриланс. Ти си човек, който занимава с тези неща. Моля, кажеш, брат, накратко, какво правиш точно ти в момента? В тази сфера и какъв ти е гордо бекграунда? Да, много много бързо. Първо, че от доста години вече се занимавам с маркетинг, може да се каже. Последните 3 че е по-осъзнато, иначе може би около 9-10. Сега в момента от фрилансърството минах към малка фирма, която ми беше мечта. С мой партньор и колега си отворихме фирма за SEO и дигитален маркетинг, и то е много общо, нали? но правим SEO и Digital PR, а отделно парт-тайм съм маркетинг експерт, менеджер, който както иска да го да нарича, аз не обичам така нали позициите в компаниите, но да, занимавам се цялостно в една голяма дентална клиника, и да, парт-тайм е ходя и много ми харесва и двете неща, които правя. Значи в момента съчетаваш парт-тайма с хъсъла, което ти е май хъсъла ти е мейнтинг. Да, хъсъла е мейнтинг, но парт-тайма ми е нещо като проект, което е по-различно от това, което правя. Да, с две дни съм под мишницата и някои път е уморително, но и двете неща просто ми харесват. Някои път не се чувствам изморен, но някакси резултати ма зарежда да, да, продължавам. Например. Което е, е, готино. В края на деня се чувствам някакси, че, че повечето пъти, че съм се свършил работата. Да, което е удовлетворяващата част. И, да, когато решиш проблеми, когато резултати идват, ти знаеш през какво си минал, за да постигнеш тия резултати. Дали, пак говорим, тук говорим за различни неща, защото в денталната клиника говорим за цялостен маркетинг, за цялостна стратегия, която се прилага, нали, участват и други хора, нали, фирми, които са изпълнители на част от а, маркетинг каналите. Нали. А, докато при seo и е в, нали, в моята, в нашата малка фирма, там сме няколко човека, където са борен с други неща. Там участваме в процесите, анализите, в селса, в намирането на клиенти, в, До... в репортинга и така нататък. Да, Тоест, много много интересно. В едната схема си малко по-общ специалист, а пък в другата си малко по-тесен специалист. Али така да окажем? Ми, да, и как е, че и от едното и от другото на генералист и тесен специалист, то винаги има какъв предпочиташ да си... И аз съм и двете до някаква степен, което ми харесва. Генерално виждам а, доста голяма част от целият маркетинг микс и мога да се включа в него ти дори ако вземеш, м за пример, хората как пишат обяви за работа, ти, нямат да представа. Нали. Търсим си а, човек, който разбира от SEO, който да е програмист, който да е WordPress, AG, и така нататък, дизайн и така нататък. Нали, и когато аз знам нали, на, в маркетинг микса, да кажем, звената, така да нали, на ги ми... Е по да се ориентирам и да взимам правилните решения за клиниката. Но когато се налага, примерно, мога да влезна в ролята на тесен специалист, където съм се ориентирал както най-вече в seo най то в, е, различни сектори, защото там също може SEO-то да се раздира на много-много. Много, много, много е компонентно. Да, аз искам да си говорим малко за SEO, защото ти си в нещата, Добре. А, от години, и всъщност пред, ти да си преди парт-тайм да работиш и да развиваш в, uh, общ бизнес партньор, uh -huh. преди това ти си фриленсър, нали? не, да кажем за хората, че не си човек, който е бил full-time и е станал парт-тайм за да фриленсва, ти си един фриленсър от uh -huh. години, който е хванал по-голям проект, който се е превърнал в парт-тайм нали? тинг, защото кли... Тия хора си се доверили на голямо ниво, че да поемеш по-голяма част от тех, техния сегмент маркетинг. Да, да, така е. е ами да, случвало се преди години, пак с моите приятели съм работил по 4 часа и след това съм фрилансвал, но винаги ме е. винаги ме е вречало да бъда фрилансър, защото аз намирам точно свобода в това нещо. Дори понякога напрежението напрежението, стреса, да имаш изпълнен ден с, с неща, които трябва да свършиш, да им си сигурен как да свършиш, да ресърчваш за това нещо. Да. И въпреки това, това ти дава свобода. Някак си свободен си да... Нямаш граници. В смисъл, може да се загубиш, когато нямаш някаква рамка, да. но пък и можеш да скочиш много нависоко на високо на което е... Много, много такова мотивиращо и изпълващо. Винаги, е, значи, кога, кога става въпрос за фриланса, м, моите приятели винаги ме обазъкат, когато извън преди, преди, години и сега, какво правиш на компютъра съм? Това е, какво <ръпът> става, врат на компютъра съм. И, и винаги, и какво правиш на компютъра съм? Винаги някой като ми пише и то постоянно го правях това и, и вечер, и сутрин и те ми казват, и какво ги правиш, че е пари? И аз как да им обясня, че един проблем, който се решава за 10 минути, аз понеже не знам как се решава, го търся 2-3 часа. Да. И просто трябва да съм там. Това, че седят 3 часа, никой, особено в началото, не ти го плаща, това е нещо. Вначалото. Но пък изграждаш, изграждаш стар човек, човек, който почва малко и много да решава промени, проблеми, да ги вижда от другъгъл и се учиш на това нещо, което М -м. те развива като, като професионалист, бих казал и като човек. Да, да, това е, си е такова thing. Обаче, като каза за обявите за работа, брат, просто ми хрумна нещо интересно, uh -huh. което бях прочел в една книга, Confessions of an Advertising Man, се казва, на uh -huh. Дейвито Гилви. нали, Едно гуро в рекламата и копирайтинга. И той беше дал пример тук. Опитах се да на намеря коя страница, не знам. Обява за работа, написана от. HR екипа и обява за работа написана от маркетинг екипа, нали? И каква е разликата? И без да имам лоши чувства към HR-ите в момента или някой да се чувства засегнат, нали, гайс? Мисълта ми е, че по принцип екипите трябва да си сътрудничат, нали? Без пак да ставам много условен и да философствам, но а... ако обявите за работа ги пишеха малко по-добре, щеше ще да има и малко по добри кандидати според мен. И сега много хора го решават този проблем, ние няма да го правим. Аз съм се сблъсквал с този проблем, като съм бил част от екип и ползвайки основите в тази книга с колегите HR и маркетинг специалисти, пренаписахме една обява и резултатите бяха много добри. Само като я пренаписахме. Mm. Та, правя това интро, защото ми се иска да полафим малко и за SEO-то. Защото там нещата са много свързани около това как пишеш нещата и какво правиш и какво струваш. И сега брат са... А, то е AI. Uh -huh. И генерирането постоянно на контент. Uh -huh. Нещата станат все по-интересни и по-интересни. И... Аз не знам в един момент кой ще го чете всичко това нещо и кой ще го пише и си мисля... Днеска се мисля, не буквално се го мислих, че трябва да се появи някакъв тул, който буквално, тъй като в момента само AI ще генерира много от съдържанието, което се случва в интернет. В един момент AI ще почне да чете повече от съдържание uh -huh. и съдържанието, което е истински полезно за хората, ще става все по-трудно да се филтрира. И може би в един момент силата на AI- ще бъде да филтрира контента, който е отписан от хора за хора, от контента, който е отписан от ботове за ботове. И как? М м може да бъде така, но виж, а, съдържанието на ai -а е, е някакси по-фактология. Когато има ниши, които така нали, и Google развива своя алгоритъм за семантика, там сякаш експертизата. И това някой човек, който е, е споделя личния си опит, т.е. вътре в това съдържание, няма как да бъде заместен от AI. Когато става въпрос нали, за, да напише статия, която винаги си така, която е Evergreen и фактите са такива, да. тогава AI нали, може доста да се разви да направиш много добър, добър контент. Но мисля, че за сега поне AI е една играчка, която има доста, доста на къде да се развива. Разбира се, аз го ползвам и в работата и в SEO-то. Могат да се правят различни тип съдържания, но и да ти помага да ти оптимизира процесите, но има още на къде доста, според мен, да се развие и да се поработи, за да измести текстовите, които са написани а, с семантичен ресърч, са направени да покриват една голяма тема, независимо в коя ниша, особено къде трябва да се експертиза. Не знам, брат. Не знам дали още главата ми побира всичко, но да, имаш право. Добре, дай да дадем някаква стоеност на хората, свързана с SEO, човече. Аз мисля, че нали, от моя гледна точка и твоя е различно. Ти си, теб ти е писнало да слушаш всякакви мнения, сигурно. Аз никога не съм навлизал много в детайли, но ако аз не съм с SEO и имам някакъв малък бизнес или лична практика, според теб, какви са основните три неща, които трябва да следя и да внимавам, за да ми се получат нещата? И каква би било, според теб, трябва да е целта на доброто SEO? Каква цел да си поставя? Освен, нали, защото всички искат, ако мога да изляза втори в Google. За мен да излезеш втори в Google е кауза пердута. Почти. Да, то до, до, доста отдавна, според мен, вече хората ни говорят за позиции, така че онарите на бизнес и хората, които не толкова добре разбират нещата, все още казват първа, втора позиция. Вече да. от години насам не се говори сякаш за това, но ако, пак казвам, SEO-то е, е много комплексно, в него влизат много компоненти, но за да ти отговоря на въпроса, винаги трябва. SEO-то е свързано да познаваш добре бизнеса и дори и да познава добре къстамера. Защото SEO-то са за потребителите. Това да. е целта. Просто SEO-то все пак е част от целият маркетинг микс. Нали? Някои бизнеси по-добре ще, ще бъде да правят повече PPC, ресурсите да отидат за PPC, за други ще бъдат задължително да правят SEO, за някои ще бъде инфлуенсър и така нататък. SEO-то е един просто канал, който а, трябва нали, добре да си изпълниш задачи. След като си познаваш добре къстъмъра, нали, тези неща са основни. Трябва първо, веб ти да е много добре технически, като тук трябва да се, да се разграничи, че има различни ниши и различни типови вебсайтове. защото ако говорим за e-commerce, да. Нали, тогава екомерса, това са повечето, особено които имат много продукти, там има и други приоритети, където най-много трябва да са а, на техническата част. Ако говорим за някой SaaS продукт, представи си ти правиш някакъв SaaS продукт, който е в дропшипинг нища, т.е. правиш някакъв плагин или някакъв тул, който помага да се оптимизира Uh, нали, някакъв процес в дропшипинга. Да кажем, за пример. Еми, тогава ти този продукт е нещо уникално и нали, може и наименованието, може и самата, самите думи, които го търсиш да са уникални. Тогава нали, контент-стратегията ще ти е най-силното нещо. Тоест, нали, там ще говорим за повече за B2B бизнес, защото то плагин би решава проблем на хора, които са дропшипари. Тоест, ти трябва да правиш съдържание за тия потребители, ти трябва да ги познаваш чах. Трябва да, нали, примерно да... Да, например, скоро имах, попаднах на един вебсайт, който, нали, трябваше да го анализирам. Той е направил плагин, където къстомайзваш тенки uh, страницата на края и можеш да правиш тракшипмент трак на продукта. Явно има okay. такъв... Поръчал си нещо, искаш да проследиш кога ще дойде и да ни влизаш приемно в доставчика, да можеш на самата страница. Оставаш на тенк страницата и си уследиш. Ами не, връща се. Това е много готино, защото през същия си поръчал нещо и вместо да влизаш в доставчика, ти се връщаш на тази страница, да. която ти връща нали, на да. на страницата. Да. Тока като се върне, можеш да му препродадеш нещо, да го обсемеш да го обсиемеш и така нататък. Да. Обаче, ти като го правиш този, трябва много добре първо да знаеш къде се използва за екомор e за дропшипинг, как се използва, нали, и, и, и контента ти тогава, може би, няма да е толкова общ за, за дропшипинга, защото е много повърхностно, защото е по-скоро за камбържан рейд. разбираш ли, В смисъл, ти си догледай по, по веригата okay. и, и без да го разбереш това нещо, не можеш да предоставяш качествено съдържание. Да, да се върна въпроса за третите неща, винаги са били най-общо казвам фундаментални, нали, технически веб да ти е добре, да имаш добър контент и рингбилдинга, който работи до ден днешен. Изграждането на връзка към веб който е силен сигнал за Google. Уебсайт, технически добре изграден, хубав качествен контент, и линк Да. И всичко да е, да е съобразено с потребителя. Каквото съдържание слагаш на вебсайта, каквито промени правиш на страницата, просто да е изградено, просто да е направено за потребителя. Защото има поведенчески фактори, които Google натрупва през годините. И ако не взаимодейства добре с вебсайта ти, чисто поведенчески, ако четвъртия фактор най-голям е поведен... поведението на потребителя. Да, Дай да кажем тук нещо важно, брат. Доба. Е, какво забелязвам аз, хората, които не слушат докато си лафим, ако все още нали, не слушат, mm. ще <съща> се. Ам, покрай мен, и покрай, покрай подкаста срещам много хора, които правят първи стъпки и в фриленса, и в предприемачеството. Нали, говорим за малки неща. Добре. Кога да си направя уебсайт? Предвид факта, че аз съм фотограф, брат мога да пръскам с клиенти, ако имам добър Инстаграм, разбираш ли? Преди това беше Фейсбука доста легит. Инстаграм, ТикТок, брат. Нали аз мога да имам много добър рич там. Кога да си направя вебсайт, защото един вебсайт строя някакви пари. Ми, пак зависи каква е целта. ако искаш... Ти замисъл ли си на това? Ами, сега като го задаваш така, пак е нарисно, най, най, най използваната фраза в seo е Да, много да, зависи, да. Е да. Е, но в случая при ако е фотограф, сега ако... А, а, Добре, ако... трябва да е конкретен. да, да измислим конкретно. Аз нещо съм разбрал, тук Давай. един път с Боби Белев си говорихме за инвестиции, за пари, спестяния. Uh -huh. Той вика дай конкретика и ще дам конкретика, нали. Ето аз съм фотограф. Добре. Събрал съм 2-3 хиляди лева. Купил съм си, което не са малко пари. Но съм си купил entry-level техника. нали? А, имам умения вече от няколко години. Достатъчно добри, че имам няколко гига по няколко стотин лева. И виждам, че пазар има. И аз имам достатъчно умения да вляза в този пазар. Uh -huh. Инстаграмът цъка. Приятелите ми препоръчват. А, имам заделени ни под хиляда ля някъде, ето знам, че мога нещо читаво да направя с тях. Струва ли се сега да дам на някой приятел да ми направи едно WordPress сайт, че да се регистрирам ли в Wix или в Squarespace? Добре. Какво мислиш? Да, първо, са... Но... ще ти задам веднага въпроса, ако дойдеш при мен и ме питаш така, първо ще ти каква ти е целта. Според те, какво ще постигнеш с веб-сайта? Ако е само да сложиш едно портфолио, ти можеш да, това да портфолио да го изградиш, ако щеш на един PDF. Да. Ако искаш, можеш да го направиш в Instagram, във Facebook страницата. Можеш по всякакви начини да бъдеш креативен. Ако трябва да го качиш от PDF само онлайн, де да е в някакъв субдомейн безплатен и да го пращаш на хората. Наре, не изглежда супер професионално, ама ако човек, ако се го направил както трябва. Видиш с кои брандови наистина се работи и твоята работа. Е, окей. Okay. Но веб-сайта идва, може би, тогава, когато искаш да. Или първо бранда ти вече става много популярен хората почват да те търсят, имаш бранд търсени в Google mm. или по някакъв right, друг начин. е трудно, брат, да го направиш. Еми да, като за начало е така, но, но после сега за фотографията, ако а, имаш за цел и имаш бюджет, я даваш за реклама. За SEO и за PPC реклама. Ако мислиш, че примерно фотограф София или по някакъв начин искаш да излизаш, Uh, за тези ключови думи, или за тези търсения, тогава е хубаво да се направиш да инвестираш в вебсайта. Ама то не е само да се направиш в нали после трябва да имаш бюджет да се инвестира в рекламата. Това исках да кажеш. Да. И във всички тези неща. Uh, така че в началото, ако искаш просто да имаш един вебсайт, който да го поддържаш, uh, тогава бих ти казал на първи си една вебсайт One като визитка. Просто да, да. изгледа малко по и да се представяш и там да си вкараш портфолиото. Да. А, за, за, тия, между другото, които па, са фотографии и не се сещат, не се сещат, не знаят, а, ако си плащаш Adobe, то почти невъзможно е вече да ползваш кракнат. Uh -huh. 20 лева е subscription на месец за пакета и мисля, че ти включват и Adobe портфолио, такъв темплейтско вебсайт, че е специално за такъв тип creative, Visual Creatives и е доста легит. И точно това, което така, можеш да го ползваш за визитка и презентация и ти да си проактивни и да го разпращаш на хората. Защото, според мен, ако тръгваш да градиш уебсайт, и се чудиш, трябва да се замислиш нали, как ще докарваш трафика. Ще имаш ли времето и ресурсите да го правиш това нещо, защото винаги опират до тия две неща, или време или ресурси. Като в повече случаи, човече, ако нямаш никакъв ресурс, значи, че времето за ресърч и да правиш нещата ще ти е много, много по-голямо в началото. И ти в един момент знаеш как е, с фриленса, трябва да си one man show, да правиш абсолютно всичките неща, да си разкажеш играта. Те, че са... Вебсайта е част от изграждането на бранда. Когато решиш да изграждаш един бранд, вече, да. да вече, когато тръгнеш на тази посока, задължително уебсайт, там нали, цветовете, посланията, абсолютно да, всичко, е. да, всичко говори и ти трябва да го вкараш в веб-сайта, Но за да ти, нали, за да ти посещава този уебсайт, все пак трябва да стане да го промотираш по някакъв начин. Да ги с реклама, с инфуенсъри, в, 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 в фриланс групи и така нататък. Ако си много стартов, не е нужно веднага да набиваш пари за, за уебсайт. И ако ще го правиш, нека да бъде с малка, с, малка, инвестиция. Това е моето мнение. Ако имаш вече ясен маркетинг план, как ако си в ниша, примерно, когато е в, фотографската, примерно е в услуги, почувствани и така нататък, нищо, че нали сега го казваме, тя си е трудна ниша, ти трябва да имаш изградени такива страници, за да може да се включиш органично огранично в SEO-то и да почнеш река по река да го оптимизираш. А без веб сайт няма как да правиш SEO и PPC реклами, нали? Няма, да. Uh, топ, да, PPC-то стана. Само да кажем, ако случайно някой все още не слуша и съвсем не е запознат с термините, SEO, Search Engine Optimization, oh, да. PPC, Pay Per Click, което uh -huh. значи да плащаш за клик, което Точно, да. повечето хора му казват вече ще го буснеш ли този пост? Uh -huh. Даже не ще го буснеш ли, а ще го подсилиш ли този пост? Общо взето, ако подсилваш постове си, пип си специалист вече. А, е и, и, така. Facebook, в, в Google е да. друг начин. Но да. да, примерно. Da? А, преди малко каза SAS продукт, ако правиш, нали, софтуер е за сервис. Da. И така нататък. Може да изведем някакъв хед за терминология. Бих се радвал всъщност. А пък още повече се радвам, ако на някой нещо сме му казали. Ние тук не сме за някакви гурта. Но, а, понеже някак се стигнахме до темата вебсайт, е хубаво да знаем, че вече в тези времена не е толкова нужно да бързаш да си правиш сайт, за да си намираш клиенти. Според мен. Да, да. Но пак... Social Media. Ето Adobe Portfolio. Ако с фотограф има един сайт, Pixiset се казваше. Там можеш да си направиш регистрация, да си качваш нещата, да изглеждат красиво, да си ги притежаваш ти, да не са както в а, инстата. И дори има някакви такива платени версии. Дори на Canva можеш да си направиш вебсайт. Да, да. Има. Но разбира се, с тия опции няма да мога да развиеш SEO, нали така? Еми не, няма да можеш. Да, да минем само при, през другите две неща в такъв случай, да дадем на хората още нещо. Второто нещо, което ти каза е контента, който ще генерира този сайт. Защото аз съм правил сам няколко сайтчета, включително и моя, който в момента е паднал, скоро пак ще я е дигнат. Хубав брат, сам го направих, прекарах няколко дни, първо беше на Wix, после на Wordpress, не знам си какво. Просто давам пример с себе си, да. най близкия е ми. Дали. Работил съм в други компании, с други клиенти, дето имат бюджети огромни, десетки хиляди, там е различна играта. Кът си сам е друга. А, направих го и какво? 8 посещения за седмица. Разбираш ли смисъл? Трябва да мислиш как да докараш трафик и защо хората да лендват на този уебсайт въобще. Кво да правим като контент, брат? Минаха ли години според тебе на блога и всеки да пише блог? По едно време беше големия хайп, всеки да пише, всеки има вече дори е някакво такова, ти ако нямаш на сайта си секция новини или блог, все едно нямаш сайт. Ми не мисля, че има много времето, просто се промени. Какво сега... се променя сега? Ами, за тенденциите? Преди се пише повече по блок като блок, просто по long tail keyword и се да. пише на какво ти дойде. на не, кажа, че... кажи, малко, сега, кажи малко какво значи това. Какво Но... значи да пишеш по Long Tail Killer? и една. Хващаш една. Значи Long Tail Killer, брат. Извинявай. Да, Long Tail mm -hmm. Killer. Де... Представи си, това ще нещо много специфично. В... Не знам, пак да влезем в конкрет. Казвам. Да, да влезем в конкрет. Ти каза за почистване. Да, да измислим нещо там. Примерно как да си почиста къщата. Ами. Почистване на баня. Това е long telkie, ли? Ами, не, почистване на баня. Не. Първо да тръгнем от там, че всяка ключова дума си има някакъв сърчен тент. Тоест, има някакво намерение на потребителя, когато говорим за SEO -то и за Google. Да. Тоест, всяка ключова дума, Google се опитва, нали, това, което трябва да кажем, че Google се опитва да даде най-добрите резултати на търсещия. Това е основната цел на Google. Да. И когато някой напише дадена ключова дума, Google иска да му даде най-добрия резултат. И понякога аз и ти се представяме, че за една ключова дума, примерно 2D Animation, казвам, да. Има а, а, сервис страница, т.е. там където са риснати какво ще получиш за 2D Animation, как ще се представи така и така. Да. Но за цялото това Google намира, че повечето хора търсят информация Latius 2D, 2D Animation. Разбираш ли? Това е едното информативен сърчен тейн. Ти има, нали, транзакционен и между двете, Понякога. Okay. Google дава смесни резултати, понякога, за да тества. В смисъл, ако директно напиши с 2D Animation, примерно, да. тога, нали, тога Google ще даде изцяло информативни резултати. Да. Но ако напишеш, примерно, само 2D Animation... Или а, 2D, а, лукав, animation, 2D Animation или... Малко, цена, примерно. По Прайс. български, да, да. Малко две d Няма значение, брат. Да. То... Да, живота ни е такъв. мен това не ме Да, иска да кажа, ние тръгнахме там за блога, защото се разсеяхме за лонг тегите, че трябва да фаниш в момента да, да разнишиш една тема. Първо, пак много подчертаваме съвършено на това, да знаеш, когато правиш контент в блога, ти трябва да знаеш кои са ти таргет потребителите. А, така. Не може просто да седни да напише днеска 5 филтъра за TikTok в е смисъл, пет начин да направиш видео за TikTok, защото си видео Да. Кой ще го чете това? В смисъл, потребителя, клиента ти, който е... Каква ти е целта на това нещо? дай си смисъл. Да. Клиентът Клиента ти интересува ли за ПТ филтъра, ако повечето клиенти са маркетинг менеджери, да. които се интересуват как да се дигнат към вържа Андрейта чрез видео, примерно. Да. Кое, кое, е по-добре да направиш? Тогава, може би, а... заглавие и тема структурирана тип как да вдигнем към вържен рейд чрез видео, ще е много по-добре вървящо. Да, и, и да, от тема в тема се за вълните и как да се изгражда, примерно сега, семантиката. Просто трябва да, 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 да влизаш в някакъв сектор и да го покриваш като информация. Като, примерно, давам някакви... С, фотографи, с фотографията е малко по-трудно, но да, например, с дропшипинга пак връщам се, защото ми е по-прясно в главата. Ако искам да фана дропшипинга и да го покрия като трябва да направя за, за всичко за дропшипинга, нали, трябва да разделя така съдържанието на части. Не мога, да примерно с един гайд да фана дропшипинга, защото е някаква тема Уау, нали, смисъл, много mm. огромна. Затова трябва да почна да мисля а, какво е дропшипинг, нали? да почна да проверявам първо как търсят хората и как са разделени темите, какво е дропшипинг, нали? търсят хората много хора, а, как се изкарват а, пари от дропшипинг, а, как работи дропшипинга и така нататък, заслужава ли се дропшипинг. Виж, това са различни теми, които ти трябва да покриеш. В тези теми а, са включени различни ключови нали? различен тип информация. Всяка от тях трябва да бъде покрита, за да бъдат свързани. Те в. Представи се го така. Аз си изредих пет теми. И когато ги свържиш, Google разбира. Най-просто го обяснявам нагоре. Нали? Google разбира тази информация, че това е модела на пилари и Cluster. Така се нарича. Mm -hmm. Пилари е основното съдържание. Cluster са mm -hmm. отдолу, които го които го допълват и го описват. И когато е свързано това цялото нещо, вече моделите на Google за разбиране на съдържанието, те са вече по-сложни и сложни и разбират цялата тази семантика, цялата тази а, информация. Тоест, Google... Прекъснах ли? Така? Не, не, аз... Google разбира, че твой сайт има клъстър от различни пилари. Ето, е, да, той, е, да, той пилар е едно основния топик, да го кажем така. И коя ти покрива този топик, да кажа За да може тук да каем на хората, нали, какво да правят. Този Google разбира, че на твоя сайт има съдържание, което е на различни теми. Да, на една основна, която. Да, да. имаш една основна тема, uh -huh. която обхващаш в нея различни подтеми, исках да кажа. Да. И това той го разбира. Ам... И, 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 това, което ти каза преди малко, нали? Чакай малко, ти искаш да ти продаваш бутилки, нали? Бутилки нищо не е съсещам. ти правиш нещо, искаш да говориш за него. Обаче ага. за кого точно го правиш? Тоест, колкото и да конкретно и специфично е нещо като seo което пак доста неща обхваща, то пак се взаимодейства с другите неща от маркетинга и от бизнеса. И пак опираме винаги до абсолютно, абсолютно винаги опираме до какво правиш, за кого го правиш, защо го правиш. Нали? И искам да правя контент. Що искаш да правиш контент? Да докарам трафик на сайта, да правя бизнес. Окей, няма лошо, супер е. Какъв контент ще правиш? А, искам да правя контент. Защо? За да кажа на тия хора, еди си какво е какво. Ама някой друг го е казал, ама ще го кажа по-добре по, по моят начин, примерно. Или а, този контент искам да го правя да докарам хора на сайта. Обаче, ще го правя ли, брат, чат GPT да ми го пише и да ползвам някакви алабаланици, само и само да успея да вляза в ключовите търсения? Или ще го правя наистина автентично, да знам, че човека като го прочете това нещо, без значение дори дали ще разбере на кой сайт е, че е на моя сайт, дето продавам а, чаши, той да разбере да си тръгне със стойност, защото аз така или иначе съм в тази индустрия и искам да я обогатя. Ако това ти е майнцета, long term според мен печелиш. Short term uh -huh. може известно време да не видиш нещо, а, ама и... лонг -търм печелиш. Да, пък и да, ни малко, аз просто преснах да говоря за пила, кластъри, такива. Ма това е много добро, като, и... конкретно, като конкретно нещо, които хората, които сега са стигнали до етапа, имам сайт, имам контент, имам време, ползвам чат GPT и ползвам едно момиче, да ми помага с статиите, нали винаги така става, а, да си отговорят на въпроса, че може да правят клъстъри, нали? Не, аз ще го кажа по-просто, защото така мога тук да започна да говоря за енците, за топик мапи, за такива неща, ама... Може ли? Да, просто е Важно много да бърк, защото гледам да го направя с по-прости думи, да не използвам И за... Най-просто най ще дам пример за, за хората. Първо, съфашвам от думите, че ти, ти имаш 8 потребителя, каза колко, Ми ти ако направиш 300, ти имаш 200, какво това? Смисъл, като имаш 200 потребителя, какво? Ако никой не взема. То, да, въпросът е тия 200, че ако имаш 8, със сигурност ако имаш 200, има шанси да взаимодействат вече с Зависи пак откъде от къде идват. Ти ако си направил някакво съдържание, дето е просто някакъв clickbait и Така е, така българ, Да. Тук на следващото ниво, нали? И, и, като... и, това съдържание, зависи как го промоутнеш. Вече говорим за контент маркетинг там, нали? Не само за създаване на контента, защото да. можеш да го все сесио, можеш това съдържание да го трансформираш в да го поснеш в един, день, да го поснеш в Instagram и да го върнеш пак към статията, ако ти е съдържанието. Да. Но, за да кажем конкретно, ако трябва да направите съдържание, първо трябва да направите някакво поручване, как търсят хората и да си представиш какъв е профила на, на идеалният ти клиент. Валя всичките всички ключови думи, колко търси, има, има различни тулови, безплатни, платени, има хора, които се занимават, просто ти правят всички ключови думи. Разделят си сърч интента на такъв, който да е информационен, защото те те интересува да направиш в блога все пак информационен сърч mm -hmm. интент. Нали? и почваш да ги групираш тия неща. В смисъл, като имаш, представи си, 50 ключови фрази, да, да видиш как дали те се групират една с друга. Да. И ако примерно 10 се групират е, в, с една, имаш ще едно 5 теми. Тия те 5 теми виждаш дали се покриват в една много голяма обща тема, дето те интересуваш защото сега ти можеш да пишеш за видеомаркетинг, ама можеш сайта ти е за фотография и сега да, те не са, те са различни неща на нали, ти, като цяло общо. Да. да. И ти искаш, примерно, видеомаркетинга, искаш фотографията да, да покриеш. Нали, Разделяш го така и се опитваш да покриеш възможно най-много информация за тях. Да. Най-просто казвам. Да, да. След всичките тия back and разсъждения, стигнахме до нещо по-просто. Трудно е, брат, едва ли хората, които е, са, слушат, все още знаят, ще, ще са хора, които не нали, ще говорят за контент. мап какво казва още два-три термина, нали? Те ги, ще ни слушат да ни хейтят, но няма значение. А, мисълта ми е да дадем това някакви основи. Направили сме някакво съдържание, смислено, с желание, от сърце и с технически... Е, базирани нали, неща, а, стратегически базирани неща. И следва да му направим малко качествени лидове с линкове. Каза, че третото нещо е линк билдинг да правим малко. Едно време беше популярно, хората правиха много ботове с тия линк билдинги, глупости, сигурно още има такива неща. Има ли още такива неща? има още, те се наричат брехият техники, но сега с времето не работят толкова добре. Какво, какво работи сега, свързано с това с линк билдинга? Ми, първо... от твоите наблюдения, да. това са просто твоите и моите, да. твоите наблюдения, моите разсъждения. Първо линк се превърна в диджитал пиар, според мен, което е... Аре, обясни сега диджитал пиар. Да. <laughs> ами, ти правиш линкови, обаче ти когато направиш, да, например, една публикация някъде, дори в някаква медия, за да вземеш линк от нея, ти можеш да се възползваш от много други неща. Примерно да се договориш, тя да е на първа страница и да ти докара трафик. То Това трафик да го тракнеш с UTM. Да видиш как си е взаимодействал това трафик, дали след като е дошъл на уебсайта. Кажи само са, UTM брат, много термин. UTM, да, UTM. Еми UTM най-просто е ни как да ги нарека, кодчета, кодчета, Задна... дето ги слагаш отзад на едно място и те ти ка... има, дават информация, и те ти дават а, информация откъде е дошъл този трафик, примерно колко потребителя са дошли от, а, ти си направил пост в някъде във външна медия, не в твоя вебсайт, и оттам някой е прочел, да кажем, в това телевизия да ни прави реклами, или в някой друг е му. Ще направим реклама сайта, на нова да. телевизия. На BTV, да, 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 да ни останат в на назад Да. И е прочел статията, да. има Ring към фолосайт, да. Актив... Активен, да. Да. Follow Да. Активен. И ти знаеш, И... че. Да. Знаеш, че човека е дошъл от... И е кликнал там и, и, и дошъл. И, така, и, с инфуенсъри. Той също работи с инфуенсъри. Виждате шортъринг, който е B3 най-често. Да. И под, под този B3 има един е такъв дълъг ринг, за да пише откъде е сорса, откъде е дошъл, за да може да посреди а, нали, да ги печегаш този трафик, който е дошъл към вебсайта. Какво е станало след като е дошъл на вебсайта? Ти, защото хората са кликнал на този ринг, Стигнали са до веб-сайта, след това излезнали са веднага, Патка. купили са нещо, писали са ти съобщение. Имало ли някакъв екшен. Някакъв интеракшън. И ти ми, ти ках, аз не съм бях замислял, но наистина link билдинга се е Digital PR. Ами, образно би... казано. То е... Защото ако искаш качествени линкове, какво правиш? Ти ако искаш линк uh -huh. от капитал или от нова, трябва да се прокраднеш там, брат. И то въпрос тук е това, просто, какво Или е качествен е ринг, брат, първо. А, а аре да. Първо, качествен ринг според мен са най-релавантните ринкови, които са а, които са в твоята ниша, Гънко, да. които са в ниша. Ти ако сега преди, имаш сайт за нещо, което е свързано с преди, денталната и медицинската индустрия, нали, с здравето, е хубаво да получаваш ринкови от здравни портали. Нали. И то, това трябва да е, би трябвало да е естествено. Ма разбира се, то не се прави естествено. То си има не. една голяма дупка купуване и продаване на ринкови И в България повечето неща се случват с, с плащане и повечето медии и малки уебсайтове, регионални, тъй, тъй, като извърш. Да, да, и те знаят за какво става въпрос. Да. В агенциите му викат под NPR. Да, пък в чужбина все още има м, техники за печатане на ринкови, на качествени ринкови, да. но трябва да положиш доста усилия, иначе има много м, такива дигнати сайтове да не използвам които са за продаване на ринкове, да. които са не толкова качествени. И са мани по Да, да кажем, че криво-ляво каяхме някакви неща тук. Обаче, винаги най-интересното нещо, което ние говорихме, че ще се говорим да ми кажеш какво uh -huh. става покрай тебе, е как ги правиш нещата ти и така нататък. Хванахме тук няколко неща, които ако човек в момента Тръгва. Наистина, ние говорихме за стартери, се надявам да, да не сме объркали хората, да сме им казали uh -huh. неща. Битлито, което каза, е инструмент, който всички ползват, но ако някой не знае, BIT.LY uh -huh. там можеш да ползваш за да се тракваш хората, дали ти кликат на линкчето и може да си го кастомизваш и така нататък. А да, по-скоро го в другия гънк, на нали да, този. Да. И... Точно. Да, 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 да. да, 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 да това. Праща. Да. И да, и по този начин, защото ако е... сложиш такъв URL, не е много юзър френд да да. за потребителя и, естествено изглежда. Кажи сега, а, ти как си а, действаш, за да си намираш клиенти да им правиш SEO оптимизация? Ти mm -hmm. оптимизираш ли твой сайт, директни продажби ли правиш, защото mm -hmm. аз съм забелял, че за един маркетинг професионал, защото аз съм ние сме си говорили с теб преди, че аз съм малко се между двете с, с сторителинг, с видеопродукция и с това да помагам на хората с social media маркетинг. И това са две различни ниши и така нататък, но това като малко се събощаря, на нали, дето децата му ход боси. Ти разбираш, че понякога можеш да правиш маркетинг, но също трябва, за да си развиеш твоя бизнес, трябва да правиш повече селс. Uh -huh. а, ти какво правиш сега? С какви клиенти работиш в момента последно? Ами, повече клиенти са от чужбина. но И има няколко български клиента, които се заслужават да работи с тях. Как, Сим, защото са... как стигна до клиенти от чужбина? Ползваш ли платформи като Fiverr и Upwork или там People per Hour? Има People uh -huh. per Hour, брат. И, това не го и, знаех. Гениално има. Но да, Upwork се ползвам. Ползваш Upwork. Да, и. А... то Той е и Outbound. И inbound там. Защото, примерно, ти се развиваш по профила, почваш да дигаш там, това, топ рейтинг, супер рейтинг, и така нататък. Фа -фа -фа да, знам, да. И има хора, които те търсят. В смисъл, които те намират и ти пишат. Но има и хора, които ти пускаш реквести, като те си търсят. В смисъл, те има да, обява. Да, да, да. да. да, да, да. И че се четеш, и правилно на ден имаш някакъв брой квести, нали? Имаш, можеш да се пуснеш и пускаш прямо Да, една стъпка назад, да. Да, защото може да имаме хора, които станах от Бургас си които не знаят. Upwork е network, marketplace, сайт, платформа, в който можеш да си намираш фриленс гигове тип Fiverr, само че там. Не е като в Fiverr да търсиш някой, който пише за 5 долара, за 10 долара ще направи нещо. В Upwork е обратното. Някой пише, трябва ми такъв човек, имам такъв бюджет или нямам uh -huh. такъв бюджет. И ти му пишеш, здрасти, аз мога да го направя това и ти бидваш. И имаш connection -и там. Да, имаш Обратното е. Да. кандидатстваш за гигове, а не за работа. Нали? Като това, което ти каза е, че има хора, които си търсят директно човек да им свърши работата, а има и агенции или мидалмени, които казват, имам клиент, Имам агент, имам клиент, трябва ми фриленсър, който да поеме част от нещата или да поеме този ГИК. Да, има всякакъв тип хора, има и направо. Има хора, които се търсят направо за фул тайм. Да. Просто за всичко има. Да хванат има... някой отчаян фриленсер фул тайм вече. И да, да, фащат фритайм, е фул тайм и това е. Има и... хора с големи проекти, които пишат местно. Да. А ти а, от всичките ти клиенти, чужди а, европейски. Ли са, американски ли са и всичките от Upwork ли са дошли? Не, не са дошли всичките от Upwork, но а, има и американски, има и английски, по различен начин. Сега ще разкажа за различните. Това е един от каналите, ако кажем. Uh, искам тук да дам като съвет, че фризаш и се пишеш с хора. Виждаш, които можеш да видиш uh, кои профили, колко пари са изхарчили. Примерно, да. ако цъкнеш на някой или колко предлагат за час или за тази услуга, може да се си го написали в обявата. Да. Ако виждаш, че този човек, примерно, профил е харчил доста пари, значи вероятно е сериозен. И друг път е поръчвал нали, и е работил с доста, доста хора. Ако имаш изградено малко портфолио и се канекнеш с него и почти да се ти, направи всичко възможно да направите един разговор. Ако ти вече си сериозен, нали, и се разбираш доволно от работата, нали, добре, хората са отворени. Има някои, които, нали, винаги искат да те излъжат, че искат ръка ти по-гресно да по се да направят, но има доста хора, които разбират нещата. И ти, ако а, подходиш професионално, дори да кажеш по-висока цена, а, веднага другите отпадат кандидати. Да. И оттам нататък, как а, Нали, няколко неща, които директно казвам, стават. Първо, те идват и си търсят изграждане на гринкови. Обаче, те идват и аз, аз съм с майнсета, че трябва да ги кръстелна и Не задължително, обаче, те идват, искат да изграждат ринкови. Ама Магнитбилдинг е един нали, много така важен процес, обаче, той е на някакъв следващ етап. Първо, трябва да имаш добър технически вебсайт и и евентуално съдържание. Нали, добро, ако особено нищо е от тези, които, както споменах, изиска контент. За да, са, за да, за да имаш трафик от контент и после той да се превърне в такъв трафик по фонията, който да взаимодейства с сервис от страниците си. И когато дойда тези за Ring Building, аз разглеждам вебсайта и нали, за да мога целномерно номер, номер и ще го повторя сигурно няколко пъти до края на подкаста, е да разбера бизнеса и, и клиентите. И още в самото начало и задавам въпроси. И когато видя, че има нещо щупено друго, а те са дошли и са не, не, аз искам ринг билдинг, толкова трафик от тия вебсайтове, нали, те си мислят, че разберат нещо. Аз сядам с тях и почвам да обяснявам. Вижте, така е така. Uh, вие имате и други, други проблеми, показвам и те, ако са нормални хора, разбирате, вика, о, да, наистина. И аз казвам, това ми отнима време нали, да се запознава с бизнеса. Ако искате, дай да ви направя един аудит на това нещо. Да. Тоест, аз си препродавам нещо. Да. И те се съгласяват, това е one-time услуга, после възникват други проблеми и така. Изведнъж идва клиент, който ти вече като си го направил и то още повече се запознава с бизнеса му и от Ring почнеш да му правиш примерно, контент стратегия. Някой само нали, оди ти правиш, че не са съгласни да продължи, че заради цена или нещо друго. Но по този начин стават Но трябва да фрезнеш да се чуеш с тези хора, да, видят, да видиш какъв бюджет имат, колко са сериозни, какъв е бизнеса. Да, и в крайна сметка ти апселваш е или кросселваш, но не с майнцета, малко сега ще направя кинти, те ще О, не е Идеята не. е, брат, аз занимавам с това, виждам, че това ти куца. Ако искаш да ти помогна, нека да подходим по този начин, за да мога да ти помогна наистина. Не само да ти направя това, примерно малко линк и да си тръгнеш, защото на теб няма да свърши работа на края на деня само това. Не. Точно, аз това искам да, да кажа на хората, че няколко пъти идват за линк билдинг и дори с... Се случва да се откажат клиенти. Просто има други неща, които трябва да се оправят. А, не всеки път аз мога да я оправя всичките време. seo то нали, и Точно. дигиталния маркетинг, то е нещо много. аз го казах заедно в началото, но SIO-то пак казвам. В смисъл, ако дойде някой с онлайн магазин, аз просто няма как му там са по-техническите неща, моята сила не е там, аз я знам, не искам просто да лъжа някой човек или да направя някакви промени yeah. и да, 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 заблуждавам. Но ако дойде а, хубав вебсайт, който има нужда от ринг и други e-commerce, аз мога да му помогна с, с стратегиите, които прилагам за ринг Uh, ще му направя генкови. Няма проблем. Но няма да му помогна технически да му направя проблем. Но мога да му кажа, виж, трябва да направиш това и това и да го свържа с хора, които могат да направят. Направя Направо преминавам към втората стъпка. Да. Ако uh, ти примерно си контент креатор, има такива хора в LinkedIn, които uh, са много големи. Те правят, uh, те са копирайтери. Ми ти се свързва с тях, то е свързано. Смысла, да. Аз ако правя Outreach Promotion, т.е. Uh, на съдържанието. Тоест, пара контент промоушен чрез имейл, нали, са свързан с хора. Гледам да стигнем до нали, това съдържание, което е създадено и то е много качествено, да стигнем до други хора в индустрията, до журналисти и така нататък, които се изкефят и ще да ринк обратно. То е все по-малко, става, но има стратегии, с които все още се получават аз ако съм направил нещо много креативно или нещо ценно като ресурс, като да. текст или като картинка, като визуализация или като информация, Примерно, давам пример с а, а, много на шумар което а, правиш някакво поручване или някакво сървей, т.е. излизам на Витушка и питам хиляда човека българите, да. и после го обобщавам като данни, после на един журналист, като му трябва част, като пише една по-обща статия, има така данни, той може да цитира моето поручване, така да получи рънк от неговия да. вебсайт. И когато а, правиш по-трудни неща, адванс и се опитваш да, нали, да, системата ти е така, че максимално мога да скъсиш времето и да има добър резултат, ти се свързваш с хора, които правят контента, и ти казваш, окей, те са направил контента, но сега имаш нужда от другата част. Искаш, аз да съм другата част и обратно когато ти дойдат за ринг билдинг, а пък имат, клиента има нужда от съдържание, аз си казвам, имам човек, нека да колаборираме, да, да работим заедно. И това е втория начин. Препоръки. но препоръки не само и препоръки от клиенти, които са останали доволни, yeah. а от препоръки от колеги, които са в seo в друга част от маркетинга, които знаят, че могат да ми се доверят и имат сериозни клиенти и те свързат с мен. А, така сте дошли другите клиенти от чужбина, за които казват препоръки. Да, препоръки, но вече насоки разделяме. Препоръки от клиенти, които вече сме работили, да. работим. Да. И препоръки от някой друг мой а, колега, който работи в малко по-различна сфера. Чужбина визираш при малко за щатите и някакви новини. Да, за щатите и за UK. Какво прави? А, искаш ли да споделиш малко повече в тази насока? А, да, за кое при ми каза, че имаш някакъв нов интересен проект с клиент от щатите, който е влезнал не през Сапорк или аз не съм те разбрал правилно. Ами, за, за клиенти от щатите те влезнаха през Сапорк, но има различни проекти, които са дори в криптоиндустрията, които имат нужда от повече от а, Digital PR точно. Тоест, те ще пускат нов продукт mm. и искат, а, те не търсят точно Ring Building, те търсят повече PR, буквално това означава да, да го общува с всички криптомедии по някакъв начин и да публикуваш доста съдържание. Да. И е много интересно, защото нали, има пускане, препускане на проекта, на нали, преди да го пуснат сред, като го пуснат и така нататък и са различни етапи. И когато има такова голямо количество от статии, от материали, това са нали, писане на текстове, закачане на YouTube, проследяване на трафика, и публикуване в тези медии, комуникация с тези медии, договаряне на цени с тези медии. Това е един процес, който е малко повече digital PR, отколкото е бил да. Green и той е доста интересен. Имам клиенти, които са от самото начало, работим, още от когато съм се учил на някакви неща и съм тествал, те сами са ми се доверили и до ден днешен работим и бих казал, че имаме добри резултати и винаги ще работя с тях, докато мога и те докато са съгласни, защото е много готино. Това са познати приятели, приятели, които имат бизнеси, дори в UK. То така се Да, в UK. Отделно в България, клиенци в България, буквално са от остана, остава при погръки. Да. Но скоро ми се случи, не стана сделката, не стане клиент поради други неща, но в клъч, клъч, Вебсайта, uh, знаеш, го за ревюта. Той е много известен. А, да, да, това да, чувал. Да. И той излиза на И там имаме добри отзиви. Имаш ревюта в клъч? Да, ето доста. Да. Ма то ние смисъл, ние потикваме хората да не да, което, което е част. Кажи малко за да. това. Да, еми смисъл, аз още, не ми... Имаш клиент, тръгваш си клиента, пращаш му линка, моля ми оставиш ревю. Да, в смисъл доволен си, което е малко по, как да кажа, отнима повече време, като първо да дадеш стара, ми трябва да се направиш профил, да рейтниш, после да тъпита доста въпроси. Но накрая се заслужава и имах запитване, човек ми звъна по телефона директно. От клъч. Да, от, аз го питах откъде? от къде, да, от За съжаление, то не е за съжаление, работим в тази насока да си брендираме веб-сайта, да. Ти дигнал ли си някакъв? Да, да, но сега буквално до няколко седмици пускаме ребрандиран вебсайт. Сега ли? Кажи адреса, да сложим линк долу. Да, ще ти дам. Above apex. Above okay. apex. И. Така, имаме идея за това нещо, се надявам. Мисля, че се реализира. Mm. За мен. Uh... В тази индустрия, тя е много голяма, човек трябва да, да се насочи нишово. Да. И да се фани една ниша, така по-добре ще познава пазара, ще познава кри, а, нали, потенциалните клиенти и ще може да помогне на тях да се развиват бизнеса. Като ако нали, като съвет, ако работи в ниша, където има по-голям марш, може да вземе повече пари за услугата. Да, това вече е... То... Трудно, да, да го, може би понякога да го разбереш в началото на квимар, може да си позволиш да работиш и как, за да познаваш бизнеса, но трябва да почнеш, брат, да, да, да го усетиш. Между... Сега, да, извиня, сега сетих за още един метод. А, нали, ти каза за колд нали, да. имейл, които правяш директно, ние сме го пробвали това. Случвало се, ама много, много не са към вържанрета, нали? направо си много е направо на дъното. Обаче, когато правиш аутриш за билдинг и когато нали се опитваш да го правиш не спамерската, да бъдеш креативен и по някакви да. неща, отсреща, ако пай на човек, който разбира, той има интерес и казва: Ей, Пичове, добре ще направим тук колаборация, нали, ще разменим, че направим ринкови в моят сайт, вашия, ще публикуваме и така нататък ще ви дам ринг. Ме дайте да измислим нещо по това. Аз нямам време да го това. Дайте да направим. Така също са идва и да. клиенти, което е много готино. Защото ти пращаш и при примерно, някой път искаш да свържиш с хора, пак трябва да знаеш до какви хора пращаш. Защото ако пращаш един имейл до маркетинг менеджер, можеш да му говориш, да му пускаш шиги, които са такива. А ние, такива, да. а ние, здравейте, най-често имейл. Надявам се, че сте добре, надявам се, че го намирам То добре. Е на дай, да намирам добре, брат. дай, дай да направим да такова, имам тук ситуация за двамата, искате да ви разкажа повече. Не, брат, ще... брат, не, не, не става цяла това, да, това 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 е наука да пишеш имейли. това е дълго. Огромно, много е трудно. Пробял това е друго съм... нещо, което се опитвам да направя. Трудничко е. Скоро попаднах на един много готин гайд, на една манска, която от нищото се е направила яката дизайн агенция. Шест стъпки, много добри мейли, ще ги пратя, mm -hmm. ще ги сложа. А за стат пейджа, между другото, това е дори в България, в българските медии, без да си плащаш на журналистите по 300 лева там и понякога и много повече. Е да мислиш новинарски и да даваш а, статистика, която те да цитират и да им ги разпращаш на всички, като първо пращаш на трите по-големи в твоите ниши uh -huh. работи. Влизали сме с различни екипи, с които съм работил в топ медиите без пари. А, и попаднах на бурталната тип стат Пейдж, човече, се абонирах за бюлетина му на един пич UX UI дизайнер-експерт, който нали, работи на много високо ниво. Статията беше за Netflix. Как си продават а, плановете и как, благодарение на UX-а, шифтват от това да продават повече от премиум плана си. Защото всичко там в статията е обяснено и е описано. Първо, че как го подреждат като дизайн и второ, как да карат главата ти да сравняваш, като това с колата на Макдоналдс. Голяма, средна и малка напитка. Mm. Като средната напитка, ако малката струва 3 лева, средната примерно е 6 или 5 и 50, а пък голямата е 7. И ти сега между 3 и 5 и 50 разликата е много голяма. Кажа, ама си жаден. Обаче между 5 и 50 и 7 е по-малка разликата и ти си готов да си купиш за 7 лея. Разбираш се? Това са Evergreen стратегии. Evergreen никога си Д, да, те са тривиални. Те си имат на те има си, Да. Между другото, много добра статия. А, тя ще влезе в следващия брой на бюлетина, ми се е включил да е основното нещо. Ще изпратя аз съм бюлетин, брат. От хубавото се казва, никога не го промотирам почти в този подкаст. Ако някой е слушал още, да се абонира за бюлетина, ми има линк отдолу. Вече над 80 човека получават от мене а, по 2-3 пъти в месеца имейл с такива готини полезни неща, свързани с креативен живот, творчество, маркетинг и въобще а, mindfulness. Та сфера. И така, брат, един час направихме запис, между другото. Ние се сетнахме лимит. Добре. Моля се представиш, че Добре. аз съм чуш, че не казахме нищо, а абсолютно Добре. нищо, брат. Yeah. Направям че по-бре да го изтрием това нещо, обаче ще го след малко. Добре. ще го подкаста и другото, което ще направим е, че без значение това е експеримент, който правим с тебе. малко е нишов, и ми се иска да го продължим този разговор. И искам хората, които са стигнали до тук да слушат, да кажат малко повече фидбек да дадат, дали им се слуша, защото наистина беше най-рекуестваното нещо в подкаста, който макар да няма кой знае колко огромна аудитория, тя е много готина аудитория и хората казаха, че искат фриленс и маркетинг. Опитахме се да ги съчетаем. Не знам какво стана тук от според мен, стана смес с Анджел Гърз. Ама то тръгваш да обясняваш по-подробно, нали, после искаш. Пак, зависи каква аудитория е и как. Ето ти съм, ли, брат. Искаш да бъдеш, да, да почнеш да правиш някакъв маркетинг за себе си и за услугата или продукта ти, или бизнеса ти. Помисли дали да, да ползваш социал медия само преди да стигнеш до вебсайт, тествай. Uh -huh. После помисли за контента, помисли за линковете, които ще водят до този контент. И при качество и мисли за кого правиш нещата. Точно, това е най голямото да, Точно, мисли за кого правиш нещата и е, къде да го намегаш този човек и на какъв език да му говориш. Как да се обърнеш към него, за да то чуи. Кътваме го това за отказ в TikTok. М да. да <laughs> и, Добър... то, и, е така. и, и другото е, фриленсър си, в България си, Upwork е вариант, който аз само един път съм използвал успешно, но дори в Upwork можеш да апселваш, защото обикновено тия платформи са свързани с това, че си ефти на работна ръка. Дори там мога да апселваш. ди доказа как. И пак там най-важното е да мислиш за клиента си какъв проблем му решаваш. Фактически, де юре, може би както бих казали, де юре някой. Или трябва да тактилно да подхождаш, както би казала Елена от Ергената. Не знам дали това си огледал. Не, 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 Аз съм много горд зрител. Това е като съмари според мен на нашия разговор. Ти искаш ли нещо като съмари да добавиш? Е, това е, че просто маркетинга и фрилансърство, това е да кажем фрилансърство и маркетинг. Те нямат а, някакви рамки, хората поставят рамките. Абсолютно. Понякога може да имаш а, проект а, и да нямаш толкова голям бюджет, но да измислиш нещо креативно и да излезеш от всичко, да прибориш конкуренцията. Точно. Друг път трябва да много ясно да, да следваш правилата. Всичко зависи от проекта, но. Всяко камъч ще жи. Ако стъпка по стъпка си правиш рекмаркетинг, маркетинг за каквото и да е, качваш по няколко поста, имаш идеята и вървиш нататък, дори да нямаш бюджет, почни с малко, почни с едно видео, с един тикток, с една снимка, с един пост и поствай по групи, търси си клиенти от уста на уста и така ще развиеш един бранд. Особено ако в началото се поставя някакви основи на в, в, коя ниша си, нали, с какво се различаваш от конкуренция така. Брат, това беше супер а, возене в случайен превоз. С случайен превоз аз не знам ли съм така. То се казва така заради всичките автобуси по улицата, дето ход цени табели от преди пише случайен превоз. Пак те всъщност въобще нали, а, ясно е, че е случайен превоз се казва, защото те не, не са автобуси с разписания от градския, uh -huh. а водят пътници е така, но те ги возят, взели са ги от дона пенсионера Дупница и ги возят на екскурзия. Разбираш ли, те тръгват, имат почивка, имат дестинация. То не е случайно цялото нещо. И ние така, тук от дома на пенсионера в на Дундуков 67, отиваме на една екскурсия с дестинация, две-три паузи и се редуваме като шофьори. Затова се казва случайен превоз. Два-три пъти записвахме с робката, който в момента не се чува от зрителите и слушателите, но дани музика от другата стая. Това път с тебе и ако хората искат и да не искат, ние пак можем да си направим още едно возене другия месец и да си поговорим за други конкретни теми в тази насока. Може да вкараме и някои други неща, за които говорихме с теб малко по-рано, глутен, глутен и малките камъчета, които обръщат каруцата. С удоволствие. С удоволствие, иначе това за случайен период съм е много готин. Така? Да, много ласки. То по едно време, брат, по- получах много повече готин фидбек за случайен период, колко за креативен живот, разбира се. Си към да го бях кръстил така, това подкаст, но не. Случайен случайна са... е рубрика, която е част от креативен живот. Много оригинално измислено и маркетинг има послание, което е. е... е... радвам да. се, че го казваш. Yeah. Ами, дидо мерси че си говорихме с теб, брат. И мерси на всички, които ни слушаха. И до нови срещи. И Подкрепете подкаста, подкрепете Дидо и подкрепете българското сирене. И това е. Това е. Да на осимга Със сигурност.